Бубей, ма ти много зимоничко, бе. Боже, колко го щърчи. Вижте колко го щърчи. Ой ли, бой, беби. Ого, какъв скок направи. Това е все едно да скоча от ниво стъргач. Ето го така. Не знам дали се вижда. Мънинка детенци. А, той ми се качи на ръката. А, стига. Уф, мая, да остава пъргавичко. Бой, бой, мънинка душичка, значи. Колко мънинко го щърчи. Просто невероятно. Та реших да ви го покажа. Гледайте какво става. Айди, бебе. Бегай, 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 бегай. Айди, тичай на свобода.